взимаш изтрент и това. Сели се. Кажи И го. стамината. И е топ тук. Аз ще. Бате, сега ще пусна някое оръжие, обаче ще е зверски скъпо. Сега ще виж, тук ще е пръсто. Кай си честно, че няма нищо. Значи виж 100% пръст. Просто не мога да дигнем сега с тебе. Три крем, братле, как не мога да дигнеш? Чупи вратата. Бате, защо няма нищо никъде, бе? Бамо! Те справям, че виж дека просто това ще знаеме. Ще има нещо много голямо, 100%. И ще има някой много голям букук. Бе, закачках се. Ей, тук отстрани няма. Еба ти хуя. Еба си майката. Това не е било. Ето го, първото нещо. Едно беше време. Ойко. Тук няма никой. Пускай. Колелото е тук, да знаеш. Колелото е? Да. Бъде хубаво е тук зад врата. И динамитчетата. О, бегай, жабата! Слази от жабата. Няма къде да се скрием. Добре, ела на тук. Не ме притесняват скелетчетата. Тук няма нищо. Ако Ели, става момаче. смърдва. Жаба, жабурана иде. Дикай маки идео. Иде, а не върна се. Аз не мога да и бегна с дабъл джъмпа, мога да сайквам. Ай, там. Не си мила газно. Че аз се сбутах количката. Остава. Живи си, бе. Как умре, бе? Аз седим си по това и ми ще има 3 пъти то. С шутеве песници, устата, забито носо. Писал ночи остана още 2 стаи да експорнеш и нямаме пари. Сайде, бат.
Нещо сме изпуснали зад някоя врата, според мен. То ми в края вади с шуто. Погледни как го по краката и ме шутира деви войното мръсно. Ама ти чуеш ли ме мен от Дискорд? Да бе, чувам те. Нещо изпускаме зад някоя врата, майка му да е. То имаш две стаи да експлорираш още. Даже едната е спалн. Ма да бе, не е нормално. Ама са... Майка ти тега. Не видях. Избега. Напред си дай там на десно. Това е. Нали имаш от една стая само да експлорираш? Имаме два спална, мене това ме притеснява най-много. Да бе, да. Ще видиш сега пръсташе и ще трябва да носим парите. Ние не можем да спираме 12 кабата. Не, там няма нищо. Не е просто. Майко. И как се очаква са? Нали имаш дрон? Имам дрона, ама я не мога да подместим това. Как го е не втори може. спаун? Трябва да те дигнем Да, тебе. носи го на втори спалн, или? Трябва да те дигнем първо тебе. Добре. Чак пробвам да е. Ти си с 30 време, бе. И аз гледам за тебе, да знаеш. Няма за кочка с вратата. Не се обръщай. Значи сигурно ще разревем, ако падне лавата. Не знам за тебе, ама аз със сигурно ще ревна. Много обичам да пием таратор, човек. И аз си сипах уиски. Че не падне мяла лавата. Са, нека си трябва да намерим от някъде още 2К. И там от тази стая. Че не Напред. ни стигат парите да те дигнат. Напред и уево от тази. Ега, найме 2К. 2300. Не. Стая от лево. Давай, няма нищо. Тя ме притесняват мене. Окей, И ти ходи експорни без това, а ти пък нямаш кръв. Че не влезне жаблок от некъде. Тя сега няма ли гръмната? Добре. И аз гледам назад, дай. Бате, не мога да няма нищо, бе! Има 4 нещо зад тебе. Уху. Трябва да идем сега за това, за ключката. Тук няма нищо. Няма инар само да ме долу. Отдесно имаш каф. Празен. То средата шкаф, има ли нещо? Не ми се верва, принципа. Ей така. Дай, аз гледам. Аз съм твоят навигатор. Ти по принцип, мога да видиш повече от далечината, защото
Няма нищо утре. Не ми я за колелото да не се разхвирка. Няма. Бе. Много тъп начин от те па буклук мръсен. Не спадай. Нищо не виждам, бат, от тази бутилка. Играе, хайде на бутилка, дай ми застилка. Не натам. Да. И се надяваме следващия рън да има пушка. Да, нещо такова. Тръчи бързи къде други спам. Емоти, нали трябва да вземем парите, бе? Се изпоко. Он има 2К. Колелото иде. До тук звънна 2 пъти за това. Идиш? Да. Ако няма педал да не долу некъде. А това тук наскоро го вкараха. Кое? Е това къде... Иде. Кое къде аз го имам? Е това къде го донес, ти си стилиш. Това? Тук мисля, че наскоро го добавя. Не ще да возне, брат. Овеко, че това отвънка некъде. Та маленката откачи мамичката й. Жабо рано, сонце хвала. Моля ви се за пушка най-накрая. Или нещо. Нещо. Да. Его бе. Тук е. Его бе, Даже пистолет. 2. Колко пари е твоето? 47. Кой ще вземе? То колко е? Моя е 19. Взимай го. Има повече патрони. Апгрейди, брат, има 2 стрент, човек. Стрента са на мода явно. Ще я За копна. 14 кали, бе. На другото 18. Другия стрент беше. Я е малко. Стани на кил. Да изчезвам нагоре ли искаш? Напа не работи така дрончето.
Ти ще паднеш. Трябва да е другия. Исках да видим дали реално е така. Взел съм едно кристалче, да знаеш. Оте? Па за всеки случай да има. Абе, трябваше да вземе такова, бе. Апгрейд, бе. Нищо. Имаше стамина за 4К. О, таман толкова ще стигне. Но беше 9. Най-ефтини. Де бе, що 9? Не сме взимали от него. И двете ли сте да взимам, бе? Освен... Ще стане Чей, с 5 стрент, нали? Мислим, че да. Да, съм вече с 5 стрелята. Има Виагра. Видях я. За 500. Па ние, например, чеки 4К до тук, бе. Добре. Тук ще има нещо голямо, пречувствам го. Дай Спускаш тук касети. напред. Напред и налево. Ай, go. Широко се остава да има нещо за взимание. Бате, стига. Стига, бе. И сега тук ще има спаун, да е сега тук. Как познах? Маджишо. Маките. О, бе, леко изкарах ще... бутам китарата! Чеш да сбутам китарата. Трябва да стига дошли. Оти, ще има горе. Направо съм тия да си кана толкова спаун да има така. Да, бе. Пушката, То, да, с пушката чул го. Фак. Иде! Оня буклук е тук също. Кой? Това мане... Пускай. Пускай. Те за това ти говорих. Аз се опитвам да се качим до тебе, си ти се обаче не мога да разберем откъде. Ще има тука. Направо на спална го си викаш. Направо на втори спаун, да не са такова. Опа. Аре бе. Стига се врагала такава.
тази чаша. Къде уйде, бе? Мама ти дева, умрелото око. Ало! Ще знаме партньорката? Къде забегна, бе? Я те издирвам от 10 минути. Аз нали видях на спална до такова да оставим резачката. Не съм ги разбрал. Ти си тука. Ето го и третия спаун. Направо го качвам горе. Тук ще има нещо много голямо, брат. Не вярвам. Опа, опа. Нежно. Само 45 кинта му взех. Сванали, не вигам му, не вярвам и он изважда някакви дори страшни работи там. Какво намери, бе? Жага. Не мислим компютър. Де да беше? Ти шукаю каф, тарене. Да знаеш, има че... капта. И окото е някъде тук. Нещо направи си намерил и ти ли го има? Такова. Не, аз намерих била карта, брат. Добре. Картач направо при спални или? При третио? Или ни трето го намерим къде е? Най-долу. Па направо ще го свалим там, а? Кое? Картач. Он е най-долу е карта, че трябва да го дигнеш до тук. Аз мислим, спално е най-долу. Нали ги намираме и трите спална? Тук е болсап читалата. Аз не искам да ги взема, няма смисъл да ги взема. Там отзад е картач. И компютър има, бе? Дали? Да, бе, за 2900. Някой ще да му изкратим физиономията. Някой ще ли викам да му изкратим физиономията? Къде е с последния спаун, викаш? Ще не чувам това лошо. Ще прегрее. И взе 109 да ти го турим устата.
Я викам да бутаме количката къде справил спаун и после ще избираме другите неща тук. Ако не е на втория спаун да оставим ключките, да вземем примерно аз нещо такова за 1000, 2000, нещо си. Добре. Брат! То малкият букук е тука! Дери! Дей ми малко цигане. Доджина ли? Дочина яко даже. Не ми казай, че си умре, бе. Не! Преми засада на вратата. Ама ти що идваш на тук? Аз стих количката, исках да намеря втория спаун и то ми напри засада на вратата. Ами ти не го ли знаеш къде е втория спаун? Не. Няма место. Нали ти го показах и тук и ти нали отнесе това да лутка? Са уя ми, това за 10 така не мога го фърлим я. Намери дрон. Според мен ще успееш да го отбуташ. Баба. Ще успееш, бе. Ма нещо са ми при много работите. Как дрон е видел тук, бе? Давай букук. Нема. Я умре. Давай направо, направо! Давай още надесно! Надесно! Но!